Началник! Началник! Аре, Паков! Сега, значи искам тук да сядаш и всяка една кола, която мини, спираше за проверка. Пожарогасител, аптечка до триъгълник. Ние имаме малко работа с колежката. Да. Тръгваме. Всяка една кола казах. Да знаеш, чуваш Ай, ли? тръгваме. Добре, началник! Разбрах! Ще седна! Тук и... Кола! Стой! Не мърдам! Гледай, ако става, проблем ли има? Ами май... Много бързо караш и нещо! Колега! Как А? бързо, а? Бях в ограничението на Новобранка. Ами, щом си бил в ограничението, добре тогава. Ама, защо нямаш колан? Ами, не виждаш ли? Нещо се развали, не иска да се пуска. Ами, оправи го. Сега трябва пък да ти пиша глоба. Кажи ми, двете си имена. Какво? Глоба ли? Ами ти как се казваш, бе? Гупаков се казва. И аз така се казвам. Айде сега, пиши. Леле, какво съвпадение? Имаме едни и същи имена. Ами, генето ти. Същото като твоето е. Същото. Майко мила, ето глобичката да си я платиш. Не. Отиди я плати ти, че аз тръгвам, имам работа.